Въпреки че живея сам, съм усетил нуждата, че когато хората си помагат, стават по-силни. Това ме кара също аз да помагам на хората. Цветан Иванов е работил 25 години като контрольор по безопасността в местния химически комбинат във Враца, България, до своето пенсиониране през 2000 година. Като човек, който обича всяко живо същество, той продължил да си намира домашни занимания със своите 6 котки и издал философска книга. Но Цветан искал да продължи да бъде обществено активен. През 2008 година, на 61 годишна възраст, той е научил за проект, предназначен да подпомага възрастни хора, които не могат да излизат от вкъщи, съвместно финансиран от Европейския съюз по линия на Европейския социален фонд. Сега той работи по 6 часа на ден като социален асистент. Той помага на хората, за които отговаря, да си уреждат посещения при лекаря или да си плащат сметките за потребление. Той взема храната им от обществената столова и пазарува вместо тях. Понякога ги извежда или просто прекарва известно време с тях, като ги развеселява и им прави компания. Както самия той твърди, той научава по нещо през цялото време. Проектът ми дава допълнителни средства за живот, а аз помагам на другите, като ги окуражавам за достоен човешки живот.